Хоу! Здравейте хора, това е първият ни клип в този канал Potato Pie. Всъщност, ако чувате този глас, не се очудвайте, че говоря толкова стъна глас, имам предвид. Аз по принцип съм на 11 години и в този канал ще играем на Minecraft Pocket Edition, на всякакви игри, Angry Birds, Link Kong, Minigore 2 и всякакви различни неща. Bouncy Basketball, Geometry Dash и всякакви неща. В този канал искам ваши идеи на клипчета и с този глас ще говоря повече пародии. Който не знае какво означава пародии, това са смешки. В смисъл имам предвид смешки, като упростявам клипчета, правя ги по-смешни. Например, на някоя страшна игра и се прави, че много ме е страх, но в същия момент ми е забавно. И се опитвам и на вас да ви е забавно. Но мога да бъда и с различни гласове. Клиповете си ги обработвам с Power Director и всякакви други неща. Мога да снимам и много неща, мога да правя предизвикателства, защото имам и друг канал с 112 абоната. Вие сигурно го знаете. XX Endertools XX Ники. Въпреки че името ми не е Ники, а е Даниел, съм се кръстил така, понеже това първоначално ми беше потребителското име, но няма значение, вече с този канал няма много да качвам. Всеки ден ще качвам клипове в този канал, но ако можете се абонирайте за мен, да напишете в коментарите на какви игри да играя и се надявам този канал да стане добър, понеже много от каналите ми станаха неуспешни. Да се абонирате за мен и така нататък. Надявам се този клип да ви е харесал. Знам, че е толкова кратък, но това е едно информативно видео, където ви обяснявам какво ще правим. Така, искам да ми кажете какви игри да играя и на какво да снимам. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако да, не забравяйте да се абонирате за мен и бай!